Вие сте отново лице в лице. Започваме една дискусия за или против доживотния затвор без право на отмяна. Веднага ви казвам резултата от нашата анкета, където са участвали близо 1000 човека. 96 са гласували не, т.е. не са противници на премахването на тази мярка, много жестока. А само останалите, колко са? 7 или 8% са за премахването на доживотния затвор без право на отмяна. Сега ви представям веднага участниците. Започваме от госпожа Снежана Вълкова. Нали точно така? Нейното детенце, 15-годишно момиче, бе убито преди колко време? Преди една година. 9 месец. Марин Марковски е адвокат, генерал Петър Василев, който е бивш директор на затворите в България. И независимия депутат Стоян Иванов, но може би да започнем, Цветенки, с частния случай първо. При всички случаи, защото на 24 март 2011 година в град Мездра е убита единствената дъщеря на нашата гостенка. На пусто място в гората, извън парка, убийцата е 22-годишната Нели Панова с богато криминално досие, осъждана за кражби. Убийството е извършено с 4 удара, с нож във врата. Извинявайте, че трябваше да го изслушате всичко това отново, но трябва да кажем на нашите зрители защо сте тук. Кажете защо не сте доволни, макар че в крайна сметка има присъда. Мнозина пък чакат присъда. Вас какво ви гневи в тази присъда? Не съм доволна за това, защото смятам, че едно тежко престъпление, каквото е убийството, особено на непълнолетно дете, не може да бъде наказано с 12 години затвор или 13 години, от които една е излежана вече. И при това да се съда да се произнесе по процедурата на съкратеното производство. За мен тази процедура не е подходяща за тежките престъпления, като убийствата, защото по този начин аз нямам право да възразя срещу някой от експертизите, нямам право да поискам свидетели, нямам право да поискам нови доказателства или да възразя срещу някои доказателства. Просто истината остава скрита, единствено лъжата на престъпницата тържествува. Искам обаче да уточним нещо много важно, преди да се включат нашите колеги в разговора. Каква беше квалификацията на съда? По кой текст на наказателния кодекс бе осъдена тази жена или момиче, което е убило вашата дъщеря? Това е много важно. Дали е по член 116 или по 115? Или по 115. Дали е квалифициран състава или е основния? Много хубаво си говорим, ама малко. Да, кажете вашата версия. Тя беше до хората ни. Да. Малко по-леко в рамките на убийство. Тя беше осъдена по член 115, въпреки моето възражение, още след досъдебното производство. Не беше признато нито жестокост, нито мъчителност, нито... Предумисъл. Има няколко члена 116, които могат да съвпаднат. Да, и предумисъл с това, но аз нямах възможност. Защо убила вашето дете? Прокурора излезе в обвинителния акт без мотив, което за мен... А има ли самопризнание? Да, има самопризнание. Това е задължително. И нали? Тя какво обясни? Защо убила вашето дете? Какво каза? Защото се ядосала в един момент, както разговаряли. За мен това не е истината. Те са били познати, приятели? Или не? Те са се познавали, да. От една година по скайпа и така, но... И вади нож и... Да, за мен тя, тръгвайки с нея, завеждайки я на това място, където тя никога не е ходила, то е пусто място, в гората, никой не минава там почти, тя е имала съзнателно решението да я убие. Причината тя знае, може би, но не е казана, а и според мен следствието не е направило достатъчно, за да установи причината. Аз възразих с няколко... така, аргументи, изразени дори в брой до 10-15 точки, неизследвани ДНК, неизследвани или взето ДНК, пък непотърсено на кого е това ДНК. Вие каква присъда очаквате? Каква присъда искате в момента? Тази присъда в момента окончателна или тя е протестирана? Окончателна, защото е споразумение. На три съда... Съкратено съдебно. Да, присъкратено. Вие каква присъда очаквахте?
за да минем към основната. До животен затвор. Без право или с право на отмяна? Според вас? Или за вас това няма никакво значение? Де факто има. Според мен, ако ме питате дали съм за или против замяната на доживотната присъда, аз като засегнат човек съм против. И както каза един свещеник дори, каза, аз като свещеник мога да дам прошка, но като човек, на който е убито детето, ще си помисля дали мога да дам прошка. Добре, да включим останалите колеги в разговор. Не знам от кога да почнем. От законодателя, може би. Законодателя, на какво мнение по отношение на това, което се дебатира в момента в публичното пространство, защото много ясно се казва... Тема поставена от Маргарита Попова, между другото вице-президент. За законодателя като цяло не мога да говоря. Мога да говоря за моята позиция и за нашата позиция. Каква е вашата позиция като член на Народното събрание? На Европейския съюз. Ами моята позиция е, че... Знаете ли, аз имам чувството, че живеем в една ситуация, която много ме напомня на втората половина на 19 век. С какво? Спомняте ли си тази комедия, пиеска, Криворазбраната цивилизация? Много когато добре. Лица от, като например, главният герой Магариди се казваше, мисля, нали така Магариди, беше? Магариди, точно така. Точно Магариди. Използват външните белези на европейската култура, за да така ги внедряват уж в България, но те не изследват начините, по които европейската култура е стигнала до тези външни белези. Тук попадаме в подобна ситуация. Говорим се за хуманност към престъпниците. Без да поговорим за това, че преди, например, във Франция да бъде отменена смъртната присъда, има дългогодишен дебат, но не само това. Франция е създала с течение на десетилетия, дори векове, една чудесно работеща съдебна система. Може да не е перфектна, но относително добре работеща и относително справедлива. Спомняме си как тя разкри едно убийство с български почерк. Там веднага за дни буквално разкриха кой е убийца, а тук отсъд на съд го размотаваха този убиец. Да, и беше оправдан. И го размотаваха и отвод. Е на финала. Ако ме позволите, да напомня как го осъдиха обаче. Независимата съдебна система, след като френският посланик се изказа много остро и каза, че Франция ще започне разследване, как се стигнало до тая присъда, изведнъж независимата съдебна система се взе в ръце, разгледа отново делото и установи, че този човек нека е да попитаме, да, се разбрах. Вие сте за отмяна на това тежко наказание не. Или сте против? Не. Ние сме за връщане отново на смъртното наказание. Разбира се. Ето. Разбира се, при особено тежки случаи на престъпление. Но това няма при как престъпление да се случи. Рецидив, защо? Еми, аз не вярвам, че в една държава, която е член на Европейския съюз, някой ще има сили да защити подобна позиция и да върне смъртното наказание. Ами, хайде да пробваме. Доколкото знам, в Съединените щати този дебат продължава. Много щати има такова наказание. В други държави, където имат много... Няколко щати останаха само с смъртно наказание. Добре. В други държави, които преживяват подобно развитие като нашето, имат смъртно наказание. Да включим сега адвокат Марковски с тази дългогодишна практика. Между другото, и с практиката, но и с конкретния случай. Вие вероятно не познавате конкретния случай. Не познавам конкретния, но мислите ли, имаме самопризнание. Имаме убито едно непълнолетно дете и една майка почернена пред нас. 12 години, които вероятно могат да бъдат съкратени под някаква форма. Още нали Стамбулиски е измислил това да се отработват дни и да се намаляват. 2 за 3. Да, 2 за 3 в затвори. Така. Трудно става безработица. Има добре. Така няма въпроси. Значение. Въпросът ми е следния. 12 години за убийство на едно дете достатъчни ли са, които могат да бъдат и намалени? Да пази Господ българина и всеко живо човешко същество да застане на гроба на детето си. Само това да не се случва. Мъката на госпожата, нейната трагедия е толкова дълбока, че тя има космически измерения. Аз не се наемам да я коментирам. Никой от нас не би могъл до края. Но въпрос е когато се решава за това как да бъде осъден един човек, извършил престъпление, той трябва да се отгледа от малко повече страни, а не само да се пречупи към болката, която е човешки. Приличните хора не могат да ни я изживяват в някаква степен и те. Защото, както казва един мой колега, ние сме и хора, не само адвокати. Надявам се. Да, може да сте сигурно. Надявам се, господин. Така че за конкретни случаи аз ще ви кажа технологията на тия 12 години. Съкратеното съдебно следствие... Колко ще лежи? Съкратеното съдебно следствие е преодоление от 10 до 20 години. Съдийката определила присъда 18. 2 години под минимум. Това е механизма на нейното разсъждение. И понеже има съкратено съдебно следствие, съгласно действащия закон, го намалява с 1/3.